3, 2, 1. Хайде. Айде! Не я знам. Не, абе да се пеш, айде. Едно. Хайде, казах едно нещо. 1, 2, 3. Айде. Ли прекрасно. Айде де. Ами айде двамата, айде. И къде ще го кажеш, но? Айде казах. Не искам. Казах. Аоо, слон! Казах един свободен купон, айде. Добре, айде. 3, 2, 1. Айде де. Добре, де ще почна. Слушай. Не е ли? Айде де. Прекрасно. Ама няма заедно. Да имаш. Не заедно, айде. Не е ли прекрасно да имаш пишка? С нея можеш Да играеш и уреш. Не е ли прекрасно да имаш пенис? Ама писме. Колкото и да е малък, все пък си е твой. Браво, е много интересна песен. Просто ти на не знам какво ниво. Това... Джани ми каза тая песен. Я! Ти ми я каза. Я! Ти ми я каза. Я! Ти ми я каза. Какво аз ли пея такива песни? Я ще ме газа. Няма да ти го ям. Аре, па да ви бъдна. Да ме ядеш. Ще ми ядеш газа сега. Ти жиш ми. Айде пак, моля те. Не искам! Не е ли прекрасно да имаш Вагина, в нея можеш да си пъкнеш малко тупишле. Ао, доредителен си. Чакай, скупаш ме. Нарочно. Ще познам само идиоти. Защото ти си идиот. Идиоти да видиш. Всеки отива пред това, което истински обича. Ще изпеем ли нещо? Не! Защо? Не искам. Добре. Удари ме. Да, допреди малко кой ми се молеше да не го гаделичкам? Я! Ню! Хайде.